pročitati moje novo video danasko sa nase. Blago. Danasko je snimam 24 sati na neko odredeno mjesto, na primjer na salt ću biti ne. Sve premi smo meni su oružja, kesina. Sa kesina za jedenje. Tu kai ima nogu. Kesina sa jedenje. Šajč ima tu kai. Šajč. Така, дечки. Сега ти сме на чершията, извините, що не зборвам много, много гласно, да, това що. Не ми се зборва гласно, да. Айде, бържай, айде си. Давам като сте идваме на чершията, та-та-та-дам. Айде, па-па-па-пам. Ева стигнаме. Ева сме на градския площад. Жива душа нема. Ни 20 трапави от събалите сме тръгнали. Прав е моето место. Моето място. Иначе днеска нямаме камермана, ама шо е това. Опа-ля. Ай, бър се малко задове, ама малко. Море, добро дешло, ако снима. Ай, бър задове. Правам дистрек, но бъде, що ако не почнем да дуде. О, ма стане. Ама напред, че видиш ти. Ай, се гледаме като си издуваме малко. И айде чао. Ай, сега малко вода да го изпробваме. Опа, вода малко вода. Ай, блажа, айде ой ме. Айде ой ме. Ой да ме. Айде ой ме. Айде, тук ой чу. Айде бе. Добързо малко. Ау, бум. Ами е съвременно спатъсно, може ми е, може не ми е. Ама много е ладно, да? Ладното го, прям много ладно. Сега гледам като ще стигнем малко по-близко до това место, като че се има 24 сати. Опа, стигнаме на Кейот. Ще смърдем, може да го видите. Чеки сега ще го видим. Да, че го снимаме. Айде, смърди. Кое е? Видите ги птиците, мамо. Е, двойче. Кот. Ама ще не, ако некои мамо кесичка от смок, стане флеп. Айде. Е, така. Ау, гледа го, како дим спушта. Ами не е това Порше. Да друга. Не знам дали може да видите. Не знам. Ти нам не мислим си може да видам, дай го гляда. Ако сте гледате, има отворено нов Сот клуб. Ай сега да покажа малко това. Сот клуб. Нова казина, кой ще го отвори. И кладълни тези. Ама гляд, кой ще върши му за колко. И не ви готова бъдеш, ще сбори ваше. Ново е отворено. Ако има 500 лайкови, я влявам и макро. Ама бързо ще избегам, не сега бе. Ай се гледаме, като ще бъдем там, се гледаме. Камбаната клопа.
мост 4. А ние още малко ще снимаме. Още малко стигнаме. И да се сега се приближуваме на полицията. Не смееме да снимаме по четинки. И пришетите снимки, и после няма да имаме видео за днес. И затачваме или от другата страна, или че изгасим лампата. И че изгасим снимане. Ще видим на пауза. Ще помним полицията. Айко... Айо... Почнава да събира ключи. А, колко са освобождени? Опа, време, време, време. Колко е чашок? Ха, не ми е точен. Ама важно, ама точен. Добро, знаете, само да ви кажа нещо. Кога му кажеш, Боже? Овой телефон, iPhone 5-ка, го нямам упалено година и повече. Пощо, че чобража си го разсипа по-иначе. Не маше мани-мани да купи по. Да, да, брати. Не имах мани-мани да по-иначе, мама. Ама имам какво да си купя. Моите, е ми купуват. Ама сега ме дома по-иначе. Сега си купим бето по-иначе. Магнетно по-начин. Магнетно по-начин и я ти нарисувам. Съм паше да кажа от кой сайт, ама не кажа сега. А, пауша малко полицията. Имам 4 миля да... Сега може да турна базата, тупим полиции, че не е бъде такова. Сега малко отморуваме. Пази, че ги сумелиш работи. А не сега пази сварно на озмо. Сега гледаме, като стигнем там, остава на озмо. Ха, хубавам се измариме. И се отлучиме за друго место. Поедна шума, шо е близина тамо. Тата да, тамо, че биеме. Тата да, и се гледаме. И стигнаме. Може да видите, сега са. Опа, да, ето там. И там гледам, че... Ай, че ви покажем, кай че... Кай че... Кажи го има. Добро утро. Добро утро. Нам горе трябва да бъдем. Ще малко е, не? Но Валя се рачунака, не знам как. Валя се рачунака како... Шумичка малетка. Шумичка малетка Валя. Не знам. Пишете коментари. Що никой не знае как да ги опалят. Не знаем. Как се палят. Само не вечер. От една улицата ма има много хейтери, така да... Ау! Най-добро место. Най-добро дефинитивно место. Нека си оставим тук шишенце. Най-добре, ментивно добро място и посинка. Опа! Е, не, не, не. Намка. Блажа, блажа. Е, намка, блажа, купичка. Не, там има слънце. Я мисля за тук, сега ще покажа. Не. Ето. Стигнаме. Слабай да се ръчу на камалетка шумичка сега, не знам. Опа, нам говори има някой човек. А, важи, постилай това тук. Постилай тук. И дойме нам горе, бе. Слабай е там. Ай, там шумим. Дойме, че смеете. А? Добро. Бележиш където от земята зима. Так, узнам кой е носа. Не знам. Не, мислях тук да видиме, като и тук имам чешма за вода, ама и нам имаме. Ама нам имаме. Чека точно имаме цяло време, че вземем вълчка. Ще пиде. Много бабо место, ама седа на слънце, няма сенка. Сега не знам какво да правим. Ай там човек, че най-мисленка. Мора да има, няма, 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 няма,
Да, Арнольд. Вот, рано, что это 10 метров. Метаверска. Ама, ладно, ама, сам без шанс. Ну, так, другой, ладно. Има да стоим и после... Не, я не стоим, но назад мы не знаем. Я че? Снимва или камера? Снимва. Ай се гледам, като ще стигнем на това место. Си надиме место. Ева, между 4 буна. Буна. Папа, първата кеса, втората кеса мое, третата кеса на байщо. И чашавчето, ай после ли чашавчето. Айде. Мора тук постави. Добре, е, може. Ай, постави там. Чашовът. Е, но... Видиш, ми дадо мое. Що не вземе някой по-малев в коблар? Добре, дошло. Тя бай, що се вземах. Малетко. Мами так, мами так. Ай, постави го вак и че седиме на газа. Да. Ето така, нам си губа. Ай, аз ги взявам кеси и натам. Опала. Я починам дефинитивно одна са буръкот. Да, но... Мъртъл в глад. Замесали ли? Ждеркаме. Много хубав е бурък, но ме най-ъждам. Тъптите и селячки. Това ти е босански. Босански. Бурък са месо. Еле бе. Това ти е бурък. Бъде малко да се гледам. Ви комарът. Енко са вас и мама. Служиш ли? Едно какво да нещо. Пекини! Хова. Енко са вас. Инкусова, снимаме до сега, следва всеки. Това много ли помогна? Овак в бурек никой не прави. Ай, са ви ме река, че уизявам бурекът. Ай, чао. Бурекът изеден, йогуртът изпиен. Пирожката изедена, йогуртът изпиен. Да. Сега, че яйме, ебе. Шо? А я вак. Какие рекламата на тия? Шо реклама, той бокс е. Той бокс. Забърчи. Нико гледай как си. Едно. И пълно, гледа нови или нови. Не, не са нови. Бави се, не са. Бави се. Пита се. Ама пита, да. Птичка. Айде ви. Мастика. Да пробвам. Масти черници. Айде бе, отвори се. Трябва да кинам, бе.
има нещо над играчка. Опа! И жетонч! Гли! Глибът! Да. Лажиш? И татаважа. Чунгалунга. Мърш. И ако... Това видео няма да правим някои... Няма да тръчваме, няма да играем топка. Ти владет, то... Владет. Бай, ще забравяй топката. И чебе не донеси, чебе. Чаршев не донеси, каза човек. Ой, мам. Не битно. Чаршев не донеси. Знаеш как се прави, дай ти кажа. Дай, дай. Дай бе, не дай ли го ядам? Още. А, добре. На, взем си. Как са? Я хам го кажам как се прави. И трябва вас да ти излева ева. Е, влез го натър. Ба го ебе. Зато ли? Сега гледаме как ги изядам. Я го изядих това. Какво има Совия? Боли. Не има повече. Верно е слабо. Но правят банан. Я се банан. Бананки в ваков облик. Ба, хай пробай. Да. Видите как се умеят. Много се убави. И го забравихме да кажем, нека тук сме дойдени от 7, от може би 6 сата, ще бидеме до 6. 6 сата до 12. Отбава още едно. И да го затворим. Много обаво инако, кажем. Много бава. Сега че гайме вакво. Попи корм. Ама, бабо. Mm-hmm.
Подобно. Що не робиш? Нам не треба ніякого психіатра. Я мав, ну, блін, відео на відео на TikTok, яку прошу там на мало дитинця. Сіна, як зовеш психолог? Пічколог. Я бачу сам тука, чам до нам. Кода? До нам. А ти? Не сміємо, що доб'ємо хвилин. Не, ой, ета. Кай себе. Бувай. Ну, пив жі нема. Ало. А маму бабу тука бачу, ми сіка бачу. Опа. Я се извинувам, ако не снимам много убаво, ама... Опа, не съм навикнен вече со... Ай, ха да снимам. Шо има на вам? Е, ама нищо, ай, ние се вратиме назад. Ай, лавам я там. Ай, е, шо има. Няма нищо. И но... Е, това го има. Няма нищо друго. Това ли има друго, ха? Това не е Албания. Тука нема много работи. Ай се гледаме там на това местото. Е? Дойди ме тука. Чеква да не се гледа. А що друго сега? Що да правим тежки? Не, обажавам сме глупи. Ами не си имам тали игра, игри на телефон. Морам сме глупи. Че? Ге, шо се за мама? Сок и вода не знам, трябва да нам дойм. И добър да доглебам, шо е, голема работа. Добре. Опа. Иначе, я се накръкав много бало и я. Сега ки играме игри? Айфон. Шо игри играеме сега? Ну что, Валя? В общем, мало класс. На. Ти-ти-ти-ти. А, да. Я сам. Бебе. Смотри. Смотри, в общем, класс. До кран. А, да. О, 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 дикс. Смотри, копирайт. Как это? Намали, намали. С класс. Иначе, а играме два игра? Дайте ми жива. Да, сега. Чест. Така, не чудно. Ай, бебе. Е, ова игра супер. Ота, ота. Ай, колко ще почне това ялото, що сам съм. Ако не зборувам нищо, се деконцентрирам като... Жо зборувам, жо ще зборувам, жо ще зборувам! Коя са право тази? Що друго да правим, да правим? Айде до, айде до, има вода да пиема. Я да изхнам и вен. Айде. Чекай да взявам още една. Или не. Айде сега. Че чуваме ти за после. А още една кербананка. Кер бананка. Първо жичка за одеч, който ме вземе ти е... Пип!
Ora, não me lhe vai dar, é bom. Ah, não fuxo. É, tá tigo, é bom. Não é. É uma zeba. É, não é, mãe? Ai, grande. Se grande, eu posso lá. Vá. Vá, vá, palácio. Иначе, посетете на, на YouTube, на TikTok. Никола, кажи си го твоето име. Николай Илиш, 26 по 1, сега са мали. Благо, 1, 2, 3, 4. Сега са мали иста. Хайде да пием вода. Опа. Хайде сега да стане. Опа. Ядам. Това е повече. Дай малко. Иначе, може да се повежбаме тук. Не можем да снимам, може. А? Нищо. Опа. Това с вами не го спамам, че може да снимам. Си. Сега ще бе смешно, ако ми падна телефонът на му на главата. Ето мога най-бай. Моето старо внимание на YouTube. Не съм навикнал това да снимам, извините сега, но не съм навикнал. Всичко да, дечко. Къде това какво излива? Бъде вълни да е пикната ми да. Вот ето погрешен човек. Покажи му какво да пада. Ето вот. Те. Що му покажа? Аха! А вот сега тук грози. Гляте, а! Знаете ли от тя, бако? Това е грози. Това е грози, да. Кога бако у Сръбия? Ни дзидовите ги... ги... пазиме, а? Ай да се вратим, много. Това те си излива и си излива. Малко, че не стопло. Стопло, стопло. Не е жова пригешка. Само малко. Чико. Ех. Малко ти повежба, но ви е вежбалото. Я вежба много. Оп, опа. Оп, оп. Чек, сам се намесвам. Воп, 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 па, опа, е, е, воп, ах, малко се пребацам, ах, то, е, сега го е в бастонът. Е, сега го е. Дай, че се снимам ти. Не може да снимаш, бей, сега да са. Ето, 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 ето. Ханди кул рип. Ясно. Уе, се бахнах я. Добро.
Имам голяма много да снимаме.